Здравейте! Днес е 20 април и първото нещо, за което ще помислим, разбира се, е обяда, респективно вечерята ни. Вече сте гледали рецептата за гурме супа от коприва. Този път не мисля да е чак толкова гурме, а да си най-обикновена селска супичка. Така че, елате сме да наберем копривата. Елате сме да наберем копривата и кадри от копривата няма. Искам да ви успокоя, че това няма да бъде кулинарен влог, така че продължете да гледате, съвсем други неща ще има във влога, няма да се готви. Приятно гледане ви пожелавам. И преди да отида при еда, само да ви покажа. Това е червения здравец, а белия е на пъпил и всеки момент трябва да цъфне. Белия е от кръстницата ми, която ми го подари преди 4-5 години. Страхотен. Ето. Тук, а това е полски хвощ, който, ако имам време през лятото, ще ви покажа за какво ще го използвам. Идвам! Релакс! Нашите котки в събота се къпят. И докато те се къпят, ягодите цъфтят. Майсторе, аз малко се забавих. Ти докъде стигна? Ето сега, това мисля, че вече е раздобено. Да. Разкарваме. Ох. Как е? Еми, доста по-добре и повече. Сякаш се отваря пространството. Да. Еми да, махаме лека по лека някакви неща. Но, само да кажа нещо. Не знам колко от вас са гледали клиповете за Ранчо Делянчо, епизод 1-2, но в интрото на видеята има един кадър, как аз и дедо сме се запънали ей тука с две лопати, да вадим едни божури. Тогава тази площадка тук беше доста по-ниска, което хората най-вероятно са имали своя идея за това. И реално тогава нямаше... Това всъщност беше мини оранжерия, ако си спомняш. Да, спомням си. Да. Леле, колко си изгорихме тогава. Да. Да, както и да е. Била мини оранжерийка. Ние тук решихме да си го обособим на релакс зона, което може би единственото... Малко всъщност, не... по-приветливост. При нас нищо не е завършено, но в момента... Хайде да питаме хората, можете да ни дадат идеи. За? За това, откъде можеш да си го купим. Това нещо, докато ми дадат идеи хората, аз вече съм го направил. Клиповете вървят много назад. Да. Иначе да, ако някой иска. Така, искаме да си купим такава декоративна мрежа, която е тип изкуствено озеленяване, защото ги видяхме, че се продават с мрежите, но цената е неоправдано висока според нас. Затова търсим някакъв по-бюджетен вариант. Със сигурност сте ги виждали тези, които се монтират тип мрежите, да, пана, обаче без мрежата. Само тази зелената изкуствената част търсим. А защо не естествената? Еми защото естествената и трябва да я поливаме и да се грижим за нея. А и много голяма част от тези естествените са неустойчиви на различни неприятели. Примерно туите. Така че сега действаме в тази посока да си намерим нещо, което да скрие грозните ламарини отзад. Защото дори да ги боядисаме, те няма да изглеждат отново красиво. Така, това е за сега. Аз докато дойда да ти помогна, ти си направи работата сам. Извика неволята, нали? Да, хайде, Шишо. Хайде. Майсторе? Да. Докъде стигна? А, докъде? Еми, почти съм готов. Сега завързваме ей това. Ей там горе. Защото ми се иска така да го дърпа леко насам. И отгоре слагаме една тачка. Е така. По средата, за да не се събира, за да не го дърпа вятъра. И тази година доста по-добре. Защото тук вече може да сме прави. Или поне можехме до преди малко.
Явно трябва да го опъним малко още от там. И тук се дигне малко нивото. Но дори да не сме прави, сега може да го сложим тук и да си седим и да си пием. Сутрин кафенцето тук. Та, на финалната права сме. Определено сме го опънали много по-добре тази година. И се надяваме да няма някакви грандиозни бури, защото има ли, си става проблем, когато има такова голямо платнище. Да. Еми след малко ще покажем крайния резултат. Той няма да е много по-различен от това, което е в момента. Но да. Котката е изумена. Опа! Опа! Майсторе! Това е крайният резултат. Попънахме го. Винила е много здрав. Поне това са първоначалните ми впечатления. Обаче сега виждам, че фона край е много дигнато. Което не е лошо, защото пък водата ще се втича насам. Но е грозно. Малко трябва да пуснем. Не, не. За да го изравниме. Иначе ще се изтича натам, което не е добре. Пък нали знаеш, че трябва да има някакъв кусур? Малко само трябва да го отпуснем. Но стана добре. Според мен, ако вали по-силен дъжд, така или иначе ще натежи, така че по-добре там да е по-вдигнато. Така да го оставим? Да. Добре, хубаво. Еми това е крайният резултат. Молим се, кръстим се да няма силни бури, защото не е нещо вау. Положението е по-добре отколкото миналата година. Определено сме го опънали по-добре отколкото миналата година, но пак казвам, не е нещо вау. Добре, харесва ми, изпънато е, ново е, чисто е, 60 кинта сме дали, който не е разбрал. А е промазан отгоре. Промазан е отгоре и нещо, което миналата година не го направихме, беше, че ей тук е това нещо, го бяхме оставили да гледа нагоре. Да. И това нещо отгоре, като стичаше водата, е като се праше едни джубове и беше проблем. А сега в момента отгоре си е както трябва. Сега най-вероятно е тук, точно тук ще бъде място, където ще се стича. Тоест от тук мога да направя някакъв лук, ще го мислиме. Първо трябва да завали, да видим откъде ще тече и така. Но като цяло съм доволен. Изпъна се добре и се надяваме да не го вземе бурята. Тук ела да покажем какво направихме. Ето дъската се вижда как сме сложили летвата отгоре. Хваната е с види. Да. Сега хубаво и по средата да има една вида, ама не искам да го дупча, защото пък ако имаме късмет, ще го ползваме и до година това. Ако не се изпече много от слънцето. Ако не се изпече, да, защото като се изпече много става твърдо, но... Ела. Ето това, което беше миналата година тук. Пак го използваме, в момента си загъваме гардероба. Да. Гардеробчето ни е загънато. То беше синичко, беше малко по-тъмно правеше. Това си е светло, дифузна светлина ще прави. Тоест, под навеса в момента да се снима ще бъде перфектно. Особено е когато е облачно навън. Това тук вече го няма. Да, ето отвори тука, се пространство. Ето тук сега искам да сложа едно желязо в този джоб. Някъде тук видях даже едно желязо. Еми, ето ги. Не, малко тънко желязце. Арматурно желязце. Се вкарва тук в този джоб. Ето така. И се захваща ето тук за тази гредичка, за да може от тук да го държи. И да не му позволява да прави бели. Да, нали? Иначе само да кажа, лозата, която я урязах, окастрих, вижте. Иска си да си живей. Да. Да, така. Сега, другото, което е за днеска плана е ето това. Понеже се бие така, много грозно, моята идея е ето да го хванем и така да го дигнем. Угу. Да. Това беше първоначалната идея, до която просто не можахме да я осъществим. Миналата година. Да, сега ще вземем една летва. Ей тия неща ми ги даде Миро, които ще послужат като шайби, да може да захванем един край посредством види, ето така, и ще го закачим на стената.
за да може от тук като пече слънцето и дори да тръгне трева отдолу да не седи грозно. А да я всъщност... има някакъв завършен вид. Дръпни малко, за да покажа нещо. Ето, тук даже се вижда където е тръгнала трева. Да, да, но сега ще спрем. Но да. Да. Има се трева, много лоша при това. Еми то вали пече, вали пече. Да, тук между другото беше събрало и вода, беше станало гьолче, локвичка, да. Което не е хубаво, ама става тия работи, защото не се отича, няма някакъв дренаж, всичко е шалала история. Бързаме да направиме и резултата е този. Ами не бързай, де. Не мога да не бързам. Горе-долу нещата влизат в релси, започва да ми харесва всичко, което правя, как се получава. И искам това лято малко повече почивка или дори да има работа, тя да бъде съчетана с почивка. Да, не искам само работа, защото миналата година работа, изкъртихме се и не е добре. Та, идеята сега тук да скрием тия грозни ламарини, за в бъдеще, тук да се направят и ни хубави стъпала. Между другото Миро има нова вече баркалка, така че може да го викате и за стъпала и за насякъде. Аз лично ще го извикам. Тук да се отсекат едни хубави стъпала и да се направи хубава пътека. И тук стъпалца, за да се стане фабрично. И горе-долу, тук като се удари една боя, този кът тук ще бъде обособен и ще си бъде окей. Okay. Да. А онзи кът горе? Кой кът? Онзи там. Тука? Не, онзи там зад мрежата. С лехите? Да. Еми, предстои. Ако имам късмет, казваш. Ако имаш късмет, до края на месеца. Йей! Да. Сега ще доправя осветлението тук, само. Тук пак да покажа как съм го направил. И как? Шалала с скоби за краставици, кабелчето тук да не, да не ти опира в главата. От тук сега ще го прекараме, за да има някакъв вид осветление. За да може като се включим на живо. Да. То това ще е недостатъчно за включване на живо, но да, както знаете, мислим да се включваме доста по-често на живо. Сега ще ги прихвана тези с скобичките. Ето така. Нещо такова. Ама аз пак ще питам, тук не беше ли друг фенер с друг кабел? Да, друг беше. А къде е той? Сега го използвам на друго място, в мазето. Аха. Там още не е готова инсталацията. Затова ще се задоволим с този на първо време. Даже фенера е прекалено силен, тук е по-добре да бъде един 30 ватов. Мога да го сменя. Имаме 30 ватов. Мога и да оставя този. Добре. Добре, предлагам да направим това там, защото много ма дразни. И ще видиме, ще закриваме май. Защото? Защото аз отивам на работа. Трябва си работа. За да може си позволяваш винилчета. За 60 ля. За 60 ля. Добре, айде. И там може да служи моя цветарник, който имаш. Какво каза? Казвам, че имам един цветарник, който е на стъпалата, защото е там в края малко кофта седи. То ми се е изпълнало, сега като го напече, като се намокри. Ама и тук видяхме, че отдолу не е равно. Може да служим и оне цветарник. Мисля, че ще стои добре. Тук ако има още саксии, както си го намислила. Така ли си намислила? Ами да, намислила съм тук да има саксии, само че и тук от другата страна ще сложа две саксии. И как ще ги поливаме? Е, тук си има капково. На това капково го знаем. Долните саксиите, питам как ще. Еми долните, ще го измислим. Ето тук ще пуснем още един. Ще го направим Т-образно. Сещаш ли си? Да, добре. Да. Ето. А ние и долу трябва да го направим, между другото. Ето на онези там, защото миналата седмица не успяхме. Еми малко по малко. Лека по лека. Да. Да. Много се поизчиства. Ох, нямам търпение. Кое? Еми двора. В смисъл, вижда се вече двора. Тук тия трябва да се поукастрят също да ги няма. Да, аз се чудя дали... Чудя се... Е така... Тези тръби да ги хоризонтализираме наравно с една греда. После от тук да опънем едни дъски, тъй като виждаме, че имаме много дъски, плоскости. И тук да наредиме саксиите, които са отдолу. Мисля, че стане готино. Как ще ги поливаме? А? Как ще ги поливаме?
Еми ще пуснем, тя магистралата минава от тук. Еми не е окей, Шишо. Защо? Еми защото ще трябва да сложим кранче. И? Какъв проблем да сложим кранче? Струва ми се много сложно. Дизайнерски ще изглежда. Не, не, мисля тук да сложа цветя. А? Цветя ще сложим, защото някоито не секси и дюлята като се щупи и ги щупи и тях. А сега една сексия е... Не, не знам, помисли си добре. Еми, измислила съм си го даже. Да. Ще сложа цветя. И тук ще чокаш. Ще имаш повдигната леха, така ли? Въпросът, няма да чокам. Не е добре да се полива, това е проблема. Тук ще имам цветя. Но не е добре да се полива тук. Да, разбрах. Тук като се полива горната, ще се полива и тази. Сигурно си. Здраве. Да. Добре, газ. В горната ще я направим повдигната за ягоди, които ягоди ето от ей там. Ще ги преместя тук, като разкараме тези дъски. И така. Добре, ще видим. Грандиозни проекти. Ей, човек трябва да има някакви планове и мечти, за да се бори да ги осъществи, нали? Да. Чакай само, че ми трябва едно пънче за тук да осъществя това, което ти бях споменал преди малко. И да намеря арматурно желязо, ще ти покажа защо ми е било. И да направим тъмнел за това видео, защото... Защото всичките до сега са без тъмнели, защото няма време. Айде, само се оправдаваш. Айде. По дървото има мравки. Да. А мравките се скачат по дървото от стеблото. И си носят различни гадни работи, които започват да си отглеждат по дърветата. Ето тук можеш да покажеш даже. И ето ги мравките. Виждаш ли ги? Къде са? Ето ги. Листни въшки и така нататък. Виждаш ли ги? Аз ги виждам, но не знам дали се виждат тук, да. Така. Сега, за да предотвратим това, ще сложим ето тази лепяща лента, която се слага по стеблата, както и на подпирачки, ако има на в смисъл подпори дървени, когато натежат клоните. Ние нямаме подпори, но пък сега ще сложим тази лента, която миналата година есента я купих. Господин Бошков, нашия зрител, който скоро всъщност не ни е гледал явно, защото не е коментирал, също си има YouTube канал и той го беше показал наскоро в едно негово видео, така че благодаря, че ме подсети. И сега... Господин Бошков си има YouTube канал и затова е зает, но ни е коментирал във Facebook, когато беше казала за видеото. Да. Сети ли са? Сетих се. Кога човек остарява, той беше коментирал. Да. Даже не сме му и отговорили. Та? Та, сега лепим. По-нищичко, бе. Ето, те продължават да се качват. Да. Само, че ножица взела ли съм си? Не съм си взела. И? Оператора. Ножица. Ето. Благодаря ти. Да, това реално се явява нещо като... Но тя даже е прозрачна. Да, да. И сега тези деца на дървото ще умрат от глад, така ли? Е, едва ли ще умрат от глад? Какво правиш? Залепим я хубаво по стеблото. Тя хубаво е залепнала. Та, идеята е, че тук залепват мравките с всякакви други вредители, които са. Те са описани на опаковката на лентата и по този начин се спира развитието на всякакви неприятели. Това е механична защита. Същото смятам да го направим и на крушата. Еми добре. Съгласна ли си? Да, аз снимам.
трябва да проследиме дали въпреки лентата дали няма пак да има ябълки. Ами аз се надявам, че въпреки лентата ще има ябълки. А, бравки. Ими ще видим, да. Обаче виж, тези отдолу не се качват нагоре. Тези отгоре не слизат надолу. И какво ще правим? Тези отдолу са ясни, ама тези отгоре какво ще ги правим? Не знам, ще видим. Те ще умрат от глад сигурно. Да. Да, така. Ще видим, ще покажем, ако се натрупат много насекоми по лентата. Ще... Трябва да я подменим, поне така пише в путфанто. Ехе, чак толкова много съм. Ами ти помниш, че като ходихме в Австрия, ни каза жената, че по този начин си спасила... За боровете ли? Да. И не си го спомням, ама ти щом си го спомням, ще ти вярвам. Тя първо беше казала с паростройката, че... Ги е къпала. Ги е къпала, да. Окей. Okay. Добре. Това ли ще е днешното видео? Ами да, смятам да. Еми хубаво. Добре. Айде. Чао. Чао, чао и благодаря за подкрепата. И така, приятели, това беше нашето кратко видео. Преди да финализираме видеото, искам да изкажа благодарности към членовете на нашия канал. А те са Марин Карагьозов, Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, човекът, който си е изтрил канала, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристияна Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Ива Накова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, Диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Това са членовете на канала. Благодарим ви, приятели, с ваша помощ. Нашите мечти ще се сбъднат доста по-бързо. Ако и вие желаете да станете член на канала и да видите допълнителното съдържание, което правиме, ще се радвам да го направите от бутона по-долу «Стани член». Това беше за днес. Очаквайте следващото видео съвсем скоро. Чао и до следващото видео!